Седма глава. На 5 август вече не пееха птици. Слънцето светеше толкова слабо, че едва се виждаше. Но над гората стоеше кометата, голяма като колело на каруца и оградена от огнен пръстен. На снус Момрик не му се свиреше. Той вървеше сам и размишляваше. Другите също мълчаха. Само Снив хленчеше от време на време и казваше, че го боли главата. Беше ужасно горещо. Изведнъж гората се разтвори и отстъпи място на пустинен пейзаж от дълги пясъчни дюни, меки пясъчни хълмове и тук-там туфи лаймска трева. Муминтрол се спря и подуши въздуха. «Не усещам мирис на море», каза той. Мирише лош. «Това сигурно е пустиня», каза Снив мрачно. «Пустиня, където костите ни ще побелеят и така и няма да бъдат намерени. Боли ме главата». През пясъка се вървеше трудно. Те продължиха напред, изкачваха се по един хълм и слизаха по друг. «Вижте там», каза Снорк. «Хатифнатите са тръгнали на някъде». В далечината, върху дюните, се движеше дълга редица от хатифнати. Те бяха вперили неотлъчно погледа си в хоризонта и неспокойно махаха с лапи. «Вървят на изток», каза Снорк. «Вероятно е най-сигурно да ги последваме. Нали знаете, те усещат нещата?» «Но ние живеем на запад», каза Муминтрол. «Татко и мама живеят на запад». И той продължи право към Муминската долина. «Сега съм и жаден», изхленчи Снив. Никой не отговори. Дюните станаха по-ниски. Земята беше покрита с водорасли, които се червенееха на светлината на кометата. Имаше камъчета и миди. Имаше и парчета, брезова кора, дърво и корк. Всичко, каквото трябва да има на един плаж. Но морето го нямаше вече. Те стояха един до друг и само гледаха втренчено. Там, където трябваше да бъде морето, с меките си сини вълни и люлеещи се чайки, имаше само зейнала пропаст. От нея се издигаха изпарения, на дъното нещо бълбукаше и се усещаше странна остра миризма. Под тях брегът се спускаше надолу в слузести зелени пукнатини. «Морето го няма», каза госпожица Снорк със слаб глас. «Защо го няма морето?» «Не знам», промърмори Муминтрол. «Колко добре, че не съм риба», каза Снив и се опита да звучи наперено. Но снус Момрик седна, скрил глава в ръцете си и извика. «Красивото море! Няма го. Няма повече плаване с лодка, няма плуване, няма големи щуки, няма страшни бури, няма прозрачни ледове. Луната вече няма да може да се оглежда. И брегът вече не е никакъв бряг. Той е нищо». Муминтрол седна до него и каза: «Ще се върне. Всичко ще се върне, когато кометата си замине, не мислиш ли?» Но снус Момрик не отговори. «Как ще преминем на другия бряг?» попита Снорк изведнъж. «Няма да ни стигне времето да обиколим тази дупка за 2 дни». Никой не каза нищо. «Трябва да проведем събрание», продължи Снорк. «Предлагам себе си за председател и секретар. Имате ли предложения?» «Да полетим», каза Снив. «Да вървим пеша», промърмори Муминтрол. «Не ставайте смешни», каза Снорк. «Нямаме време за глупости. Предложенията ви се отхвърлят единодушно. Предложете нещо друго». «Ти предложи», извика Муминтрол и се ядоса. «Няма никакъв начин. Запиши в глупавата си тетрадка, че всички ще станем на пихтия, когато кометът дойде, щом дори снус Момрик не вярва, че ще се спасим». Настана пълно мълчание. Тогава снус Момрик се изправи и каза: «Ще преминем на Кохили. Сигурно ще има време.
Ама разбира се, извика Мумин Трол, това е добра идея. Кокили, естествено. Побързайте. Трябва да намерим кокили, ще се спасим. Връщаме се вкъщи. Всички се втурнаха да търсят. Никъде не може да се намерят толкова много неща, колкото на един бряг. Мумин Трол намери пречупен през средата прът на обозначаваща запад шамандура. Госпожица Снорк намери дръжка на метла и весло. Снус Момрик намери въдица и прът за знаме. Сниф намери прът за подпиране на хмел и счупена стълба. А Снорк се върна чак до гората и донесе две тънки елови стъбла, които бяха точно с еднаква дължина. После всички се събраха отново и се опитаха да се научат да ходят на кокили. Снус Момрик ходеше стабилно напред-назад на своите и показваше на другите как се прави. По-широки крачки, викаше той. Бъдете напълно спокойни, не мислете, чувствайте. Не гледайте надолу, защото ще загубите равновесие. Вие ми се свят, повръща ми се, изписка Сниф. Слушай, Сниф, каза Снус Момрик. Много е възможно на дъното на морето да има потънали съкровища. И на Сниф веднага му стана по-добре. Вижте ме, извика госпожица Снорк. Справям се, справям се. И изобщо не мисля, само чувствам. Знаем, каза брати. След един час Снус Момрик обяви. Сега мисля, че ще се справите. Време е да тръгваме. Не, не още. Май трябва да се поупражнявам още малко, помоли Сниф и хвърли бърз поглед към морските дълбини. Нямаме време, каза Снус Момрик. Не забравяйте да се пазите от тиня и пукнатини. Следвайте ме. Един след друг, с кокили под мишница, те се спуснаха в червения здрач. Подхлъзваха се и се пързаляха върху водораслите, и едва се виждаха един друг сред водните изпарения. «Нали помните, че това е на ваш риск?» – попита Сниф. «Да, разбира се», – каза Мумин Трол. «Знам, можеш да бъдеш напълно спокоен». Сега пред тях се простираше мъртвото морско дъно. Беше много тъжна гледка. Всички красиви корони от водорасли, които се бяха полюшвали в прозрачната вода, бяха сплескани и черни, а рибите се мятаха жално в малкото останали локви. Вонеше ужасно. Навсякъде имаше задъхващи се медузи и дребни рибки, а госпожица Снорк тичаше насам-натам и ги пускаше във вирчетата. «Няма, няма нищо», казваше тя. «Ей, сега ще се почувстваш по-добре». «Много съжалявам», каза Мумин Трол, но не мисля, че ще успеем да ги спасим всичките. Да, но поне някой, каза госпожица Снорк и въздъхна. Тя се качи на кокилите си и тръгна след другите. Тук долу кометата изглеждаше много по-голяма и сякаш пахтеше и трептеше на водните пари. Като малки, дългокраки насекоми, те продължиха все по-напред и по-напред по морското дъно. Тук таме от пясъка се изтикаха огромни тъмни планини, върховете им някога бяха островчета и скали, където бяха акостирали лодки за излет и се бяха пляцикали животинки. «Никога повече няма да смея да плувам в дълбока вода», каза Сниф и потрепера. «Само си представете, че всичко това се е намирало под корема ми». Той надникна в пукнатина, където беше останала вода и гъмжеше от тайнствен живот. «Но е красиво, страшно и красиво», каза Снус Момрик. «И като знаем, че никой не е бил тук преди нас...» «Ето го!» – изкрещя Сниф изведнъж. «Съндъка със съкровището. Ти каза, че тук има потънали съкровища». Той захвърли кокилите и започна бясно да изправя съндъка от пясъка. «Помогнете ми!» – извика той. «Заключен е! Заседнал е!»
Не можем да го вземем с нас, прекалено е голям, каза Снорк. Моля те, Сниф, побързай. Ще намериш много по-хубави неща, докато пристигнем. И животинчето Сниф продължи нататък с набръчкана от отчаяние Муцуна. Скалите ставаха по-високи и по-стръмни, а земята беше осеяна с пукнатини. Кокилите засядаха непрекъснато в тях и те напредваха все по-бавно и по-бавно. От време на време някой се просваше по Муцуна. Бяха спрели да разговарят и само вървяха ли, вървяха. И изведнъж пред тях изникна потънал кораб. Горкият изглеждаше ужасно меланхоличен. Мачтата беше счупена, а натрошените му бордове бяха пълни с миди и водорасли. Водните течения бяха отнесли платната и въжетата. Но галеонът стоеше. Той гледаше втренчено точно покрай тях и се усмихваше тъжно сам на себе си. Мислиш ли, че са успели да се спасят? Прошепна госпожица Снорк. Естествено, отговори Мумин Трол. Нали са имали спасителни лодки? Хайде да тръгваме. Изглежда прекалено тъжно. Чакайте малко, извика Сниф и скочи от кокилите. Виждам нещо блестящо. Нещо златно. Той пропълзя под останките и започна да копае сред водораслите. Кама! Изкрещя той. Наистина е златна и има скъпоценни камъни под ръшката. Госпожица Снорк се наведе напред, за да види и загуби равновесие. Залюля се първо напред, после назад на кокилите, изпищя неистово, описа дъга и падна сред черната вътрешност на корабните останки. Мумин Трол се втурна да я спасява. Той се изкачи по ръждясалата верига на котвата, подхлъзна се върху покритата с водорасли палуба и надзърна в тъмнината на трюма. «Къде си?» – извика той. «Тук!» – изписка госпожица Снорк. «Удари ли се?» – попита тролчето. «Не, но съм оплашена», – каза тя. Мумин Трол скочи в трюма. Водата му стигаше до корема и имаше отвратителна миризма на мухъл. Този Сниф и скъпоценните му камъни, каза той. Но аз го разбирам, възрази госпожица Снорк. Аз обожавам скъпоценни камъни, злато, перли и диаманти. Може би тук има няколко. Искаш ли да... Прекалено тъмно е, каза Мумин Трол, и може да има нещо опасно. Да, госпожица Снорк, каза послушно. Тогава ме повдигни, моля те. И Мумин Трол я повдигна и я сложи на ръба на вратата на трюма. Как върви? Извика Снос Мумрик. Отново съм спасена, отговори госпожица Снорк весело и извади огледалото си, за да види дали не се е счупило. Но слава Богу, стъклото беше цяло и всички розово-червени рубини си стояха на гърба. В огледалото госпожица Снорк видя собствения си мокър бретон, черната врата, ушите на Мумин Трол долу в трюма, а зад него, най-навътре в тъмното, тя видя нещо друго, което се движеше. То бавно се приближаваше все повече и повече към Мумин Трол. «Пази се!» – изпищя тя. «Има нещо зад теб!» Мумин Трол се обърна и се появи октоподът. Най-опасното чудовище на морето, огромен октопод, се плъзгаше бавно към него от тъмнината. Мумин Трол се опита да се изкачи, но дъските бяха прекалено хлъзгави. Той се плъзгаше назад отново и отново и пак цопваше във водата. Госпожица Снорк пищеше горе и все още държеше огледалото, а октоподът се приближаваше. Изведнъж той спря и примигна. Огледалото беше уловило нажежения диск на кометата в стъклото си
и образува голямо заслепяващо светлинно зайче право върху лицето на октопода. Знаеш какво е светлинно зайче? Той се оплаши. Беше живял в тъмнина през целия си живот на най-дълбокото място в морето. А сега мракът беше изчезнал. Морето беше изчезнало, а най-страшното беше да му светнат с отвратителна червена светлина в очите. Октоподът въздъхна и закри глава с всичките си пипала в най-отдалечения ъгъл на трюма. Госпожице Снорк, ти спаси живота ми, каза му Минтрол. И то колко интелигентно. Беше случайно, отговори тя. Но ми се иска да можех да те спасявам от един октопод всеки ден. Е, каза му Минтрол, все пак би било прекалено да искаме такова нещо. Ела, искам да се махна от тук. Целият ден вървяха през самотния морски пейзаж все по-надълбоко и по-надълбоко. Тук имаше от огромните дълбоководни рапани, които изобщо не приличат на онези, които можеш да намериш на брега. Бяха украсени с шипове и спирали и отцветени в ярки, красиви цветове. Бихме могли да живеем в тях, каза госпожица Снорк. Чувате ли шепота? Да не би в тях да има някой, който шепне. Това е морето, каза Снос Момрик. Рапанът помни морето. Прииска му се да посвири и извади хармониката си. Но от нея не излезе звук. Водните изпарения бяха прогонили всички тонове. Лошо, каза Снос Момрик тревожно. Татко сигурно ще я поправи, когато се върнем, каза му Минтрол. Той може да поправи всичко, стига да се накани. Сега наближаваме най-дълбокото място в морето, каза Снос Момрик. Вървете внимателно. Тук вече нямаше водорасли. Дъното на морето се спускаше стръмно пред тях, покрито с сива слуз. Беше абсолютно тихо и много тържествено. А после изведнъж нямаше никакво дъно. Той изчезна в пропаст от сенки и водни пари. Никой не отиде до ръба, за да погледне. Те тръгнаха мълчаливо покрай него. Само госпожица Снорк се обърна и въздъхна леко, защото точно до стръмнината се намираше най-големият и красив рапан в морето. Беше съвършено бял и светеше в здрача. Морето пееше вътре в него. Остави го, каза му Минтрол. Тук е опасно. Там долу има чудовища, които никой не е виждал. Те живеят в тинята. Свечери се. Придържаха се, възможно, най-близо един до друг и се услушваха в нереалната тишина. Всичко беше меко, мокро и чудно тихо. Липсваха им всички дружелюбни звуци, които идват с настъпването на вечерта на сушата. Листа, раздвижвани от нощния вятър, писукане на птица, бързащи към дома стъпки. Огън не можеха да запалят, а се страхуваха да заспят сред всички непознати опасности, които можеше да се спотайват наблизо. Накрая се изкачиха на висока скала, където им се струваше малко по-безопасно и изядоха остатъка от сухарите на снорковете. Муминтрол пое първата стража и реши да поеме и смяната на госпожица Снорк. Докато останалите се сгушиха един в друг и заспаха, той седеше и се взираше над мъртвото морско дъно. Беше червено от светлината на кометата, но всички сенки бяха черни като кадифе. Муминтрол наблюдаваше мрачния пейзаж и си мислеше как ли се страхува земята, като вижда как се приближава светещото огнено кълбо. Той си помисли колко ужасно много обича всичко. Гората и морето, дъжда и вятъра, слънчевата светлина, тревата и маха. И колко невъзможно би било да живее без всичко това. Но после си помисли.
Мама сигурно знае как бихме могли да спасим всичко.